Европа сутрин след 7, 17 април, беше Световният ден на хората с хемофилия. Отбелязахме го с различни инициативи по различен начин и то през цялата седмица. За болестта хемофилия, как се живее с нея, за велопохода заедно, който предстои утре на 21 април в 4 най-големи града. В София, Пловдив, Варна, Бургас, в подкрепа на болните от хемофилия. Ще говорим с господин Виктор Паскалев, който е председател на Сдружение Българска асоциация по хемофилия. Здравейте! Здравейте! Добро утро, благодаря ви, че сте при нас, за да анонсирате това, което ни предстои, за да ни разкажете за това, което вече мина като инициативи. На 17 април беше Световния ден на хемофилията. Има ли статистика в момента колко души страдат от тази болест у нас? Статистика имаме, тя е 700 души. Регистър, разбира се, нямаме. Има регистър към Националния център по хематологични заболявания, но все още очакваме този регистър да бъде създаден и към Националния център за анализи, който е към Министерството на здравеопазването, където трябва да се направи по наредбата за редките заболявания, регистър на всички редки заболявания, а хемофилията, както и другите заболявания от тази палитра, защото хемофилията е едно от много заболявания, които са с нарушение на кръвосъсирването. Това другите са болест на фон Вилебранд и другите по-рядки заболявания, които са кървящи, са с фактор на дефицит на фактор 1, 2, 3, 5, 7, 8, 10 и 13. И така че очакваме, за да имаме по-точна статистика, но иначе общо взето са около 700 души. 700 души не звучи като много голяма цифра. 100 от тях обаче са деца. Точно. И за да започнем от начало, какви са симптомите на едно дете за болестта хемофилия? Само по генетичен път ли се предава или може да бъде предизвикано от нещо друго? Хемофилията заболяване не може да бъде предизвикано. То е само по генетичен път се предава. Тук е интересно да се каже, че около 30% от болните нямат фамилна обремененост на това заболяване. Или тази фамилна обремененост е някъде скрита дълбоко в рода, ако не са се раждали момчета или са само момичета. Или е, или е дефект, който се е получил в бабата на момчето или в майка му, или то го е получил при оформянето на плода. Така че това са около 30%, другите са наследствени. Заболяването е наследствено, то не е заразно и не може да се придобие от контакт с тези пациенти. Общо. Какви са симптомите? Симптомите на заболяването, тежките форми се появяват още в първите 6-7 месеца, когато детето почва да прохожда. Почва да се получават хематоми в меките части, по колената. Нашите случаи е такъв. Ние нямаме фамилна обремененост на това заболяване. На 6 месеца детето го диагностицирахме с хемофилия. Почна преди това да получава хематоми по меките части, по брадичката. Той вече е 19 годишен. Тогава бяха поликлиники, където имаха педиатрите. На съпругата ми казах, ми отиде в поликлиника да видим, защото това за мен не е нормално. Тогава тя отиде, педиатърката и каза, че ето, най-виждате, те всички деца с нарушено кръвосъсирване имат възможност да получим. Съпругата им не е нормално. До нас имахме поликлиника и все още има поликлиника, детска поликлиника. Казах, дай да отидем да направим среща с хематолог. И тогава имахме късмета да попаднем на един от най-добрите хематолози, тогава работеше там, професор Спасов. И той даде първоначалната диагноза хемофилия и след това започнахме с лечението на хемофилията към центъра в София. Вие говорите и от личен опит. Как се овладява това заболяване? Може ли то да се задълбочи с годините и да стане фатално в един момент? Заболяването не прогресира. При заболяването проблемът, ако няма фактори на кръвосъсирване, са страничните увреждания. Основно това се лечи при по-възрастните пациенти, където не е имало на времето тези терапии, които ги има в момента. И те са с много увредени стави. Опорно двигателен апарат. Другото, по принцип, да, тези кръвоизливи пациентите, ако са мускулни, те обикновено или ставните изпитват силна болка и са силно увреждащи и инвалидизиращи. Защото кръвоизливите могат и да са вътрешни. Точно така, когато са вътрешни кръвоизливите или примерно в мозъка, могат и да са фатални. Затова е много важно тези медикаменти, които ги получават
пациентите ги получават в достатъчно количество и в, на време да си ги правят. Поради тази причина ние от две активни сутинтесини, които са с национален лагер за деца с хемофилия, на семейства с деца с хемофилия, и другия летния рехабилитационен лагер, който тази година има 14-то издание. Там ги запознаваме и родителите, и в последствие децата за самото заболяване, как да спазват терапиите. И най-вече и родителите, и децата ги обучаваме, вече децата след 10 годишна възраст, как да си поставят сами медикаменти, защото той се поставя веносно. И когато те се научат да си ги поставят родителите и децата, те стават независими. Нека поговорим малко за подкрепата към хората, които имат такова заболяване. Според доцент Валерия Колева, ще я цитирам, тя е ваш колега, председател на работната група по хемофилия към Дружеството по хематология. Доцент Има нужда да се използват, да се изследват 4 фактора при децата. В момента държавата плаща за изследването на 3. Имали ли сте разговори по този въпрос с Министерството на здравеопазването за повече подкрепа, за повече помощ? Не сме имали разговори като асоциация за тези фактори, които ги споменава доцент Калева, тя е Калева, не Колева, но поне за сега не сме имали, до нея достигнал да има проблеми при диагностиката с тези пациенти. Въобще каква е помощта от държавата? Държавата, това, което помага в момента, е тъй като се осигурява медикаментите. От 2011 година е дуална системата. До тогава се доставяха медикаментите по тръжни процедури. От тогава за домашно лечение е с осигурител Националната здравноосигурителна каса, като това е положително, тъй като вече на децата с тежка форма на хемофилия им се осигурява профилактика на тези деца, което е много важно, за да им бъде запазен опорно-двигателния апарат и да няма тези увреждани и инвалидизиращи състояния, които се имат при по-възрастните пациенти. И другото е за спешни нужди през поделегирани бюджети на Министерството на здравеопазването. Тук остана една група пациенти, които в момента все още не могат да се уточни кой ще ги плаща, но имаме вече светлина в тунела. На кръглата маса националният консултант професор Грудева беше спомена, че е разговаряла с заместник министъра доктор Пенков. От до година ние направихме и в Националния съвет по хемофилия, който е организиран, имахме януари една среща, да изчислиме колко са най-належащите пациенти за ортопедични операции. Тоест, говорим за планови хоспитализации, които до сега нито касата може да ги плати, нито министерството. Нямаха такъв ред. И с тези пациенти имаме уверение, че ще се работи по този въпрос да почне от следващата година Министерството по делегирани бюджети да заплаща тези фактори на кръвосъсиране първоначално към най-нуждащите се пациенти, които трябва да могат, защото те като се инвалидизират, те не могат и да работят. А имат ли достъп всички болни от хемофилия до най-модерни лекарства, чрез които да Така да се поддържат? Според данните, близо 20% от страдащите постепенно развиват резистентност към препаратите, с които се лекуват. Това вярно ли? В световен мащаб, да. Но за всяка страна е индивидуално. То не е резистентност, те изработват антитела, които им пречат вече тези медикаменти, които са стандартни да се употребяват. Това са така наречените инхибиторни състояния. Там вече лечението е много скъпо. Тук специално за инхибиторните състояния има имунотолерансна терапия, която тя е доста скъпа, но ние пък се борим и говорим с Министерството това да стане терапевтичен подход. При тази терапия се осигурява тези антитела да бъдат туширани и един пациент, който имаме такива случаи в България, който с помощ на фирми сме успели да направим имунотолерансна терапия, който харчеше близо 1,2 млн. На година, вече не е с инхибитори и вече си е като стандартните хемофилици си ползват медикаментите. Значи има подкрепа от държавата? Има подкрепа, има разбиране, но все пак трябва да имаме предвид, че това е едно много скъпо лечение. И
Но въпреки това, пациентите са малко, има разбиране на държавата в рамките на нейните финансови възможности, разбира се. Има ли някакви разлики между подкрепата от страна на държавата за пациентите до 18 годишна възраст и след 18 има. Годишна възраст? Има. Не всички, както при всички заболявания, не само при хемофилията, обикновено лечението е до 18 след 18 години. При възрастните пациенти, така наречените вторични и третични профилактики все още са невъзможни. Не се осигуряват тези лекарства, а то е добре да го има. Особено пациентите, които са минали през разни ортопедични операции, също би трябвало да бъдат на вторична и третична профилактика. Разбира се, тези, които имат нужда. Значи, при децата е задължително всичките, за да може, тъй като те се движат, израстват, за да им се запази двигателния апарат. Но при възрастните трябва да, при тези, които е необходимо да бъде, не при всички възрастни, а и не всички възрастни желаят. Не, те си създават вече един нормален начин на живот и профилактиката не при всички е необходима, но при някои групи от пациентите е необходимо. И всичко това трябва да го решат хематолозите, да имат възможност лекарите да ги прилагат тези терапии, а нашите лекари са доста добри и добре познават заболяването. Има ли достатъчно експерти в областта на лечението на хематолози? Да, има в България достатъчно. Те са в по-големите градове, София, Пловдив, Плевен, Варна, където има клиники в Пловдив и в Варна и в София. Има центрове, комплексни центрове за лечение на хемофилия, които са регистрирани както по наредбата за редки заболявания, така и по европейската, има една европейска система за центрове за хемофилия и двата са регистрирани там. Има специалисти, знаят, но въпросите, най-важното е при хората с хемофилия да получават това, което им е необходимо, т.е. фактора, колкото им е необходимо в достатъчно количество. Тъй като при хемофилията и при другите заболявания с това, не може да се определи точно определена доза за всеки един случай. Тя дозата, която я получава пациента, се определя зависимо от състоянието му, неговото конкретно, тъй като се изчислява на килограми, зависимо от къде е кръвоизлива. Така че няма как иначе. Възможно ли е за тези пациенти да се реализират във всяка сфера на дейност? Имат ли някакви ограничения? Могат, ако погледнете децата, те не може да се различават от здравите пациенти. Разбира се, там където има възможност от травматични професии, не е добре да бъдат избягвани, както и спортове травматични, но могат да се реализират навсякъде, нямат ограничения. Болестта не води до някакви умствени увреждания или забавяне в развитието или каквото и да е. Единственото, ако като млади не са лекувани както трябва, ще имат увреждания в ставите и ще бъдат инвалидизирани. Понеже вие дадохте личен пример, си позволявам да ви попитам, да, вашия син с какво се занимава. Казахте, че той вече е на 19 години. На 19 години в момента завършва втора английска гимназия. Абитуриенти сме тази година и има желание да кандидатства в Технически университет авиационна техника или в Софийския университет физик. Дано има много успех. Накрая, добре, в последната минута, нека да кажем какво предстои до края на седмицата в подкрепа на болните от хемофилия. До края на седмицата предстои велопоход заедно, който ще тръгне утре в 11 часа от най-големите градове на София. София, Пловдив, Варна и Бургас. В София тръгваме от пилоните на НДК, в Пловдив от площад Съединение, в Бургас от площад Тройката, в Варна от входа на Морската градина. Ще покараме колело и ще окажем своята съпричастност и подкрепа на тези болни, за да разберат, че те не са сами. Също така на обществото искаме да кажем, че те могат да бъдат реализирани, да не се страхуват от тях, да не ги дискриминират или стигматизират, защото имаме така съобщение преди година и половина. Асоциацията почти 6 месеца води бюрократични преписки, докато запишем едно дете на детска градина, защото не искаха да го записват. Отказват ги някъде от училища да ги приемат, да не се страхуват от тези деца. Защо ги отказват? Защото се страхуват и не го познават заболяването. И това, което ние правим в момента е, че искаме да кажем, да, тези хора са както другите хора. Децата специално се лекуват, както се лекуват правилно
и могат да бъдат равнопоставени на другите деца. И не трябва дори да го има детето в детската градина, да го държат на столче отстрани, за да не си играе, за да... И трябва да се знае, че хемофилията, вярно, тя до началото и до средата на миналия век, тези пациенти не са преживявали 14-15 годишна възраст. Точно заради липсата на това лечение и увреждането, които се го получава от кръвоизливите. Сега техната преживяемост на тези пациенти вече е съпоставима с преживяемостта на населението в съответната страна. И че хемофилията вече не е присъда, а е диагноз. Много ви благодаря за това гостуване. Ние пък правим всичко възможно да показваме вашите инициативи, за да информираме обществото и да бъдат наясно какво е заболяването и че те са хора като всички останали. Благодаря ви. Виктор Паскалев, председател на Сдружение Българска асоциация по хемофилия, беше мой гост с един изключително интересен и важен разговор. Отново ви благодаря, господин Паскалев. Прогнозата за времето следва, новините са в 7:30. Останете с нас.